Добро утро и здравей, България! Намираме се в сградата на Министерския съвет, в кабинета на Бойко Борисов. Здравейте! Добър ден! Той е на Бойко Борисов, той си е на Министерски съвет. Щях да ви кажа, добре дошли по навик, понеже и нашите зрители са свикнали интервютата с вас да са на наша територия, но за първ път ще го направим от тук този разговор. Разбрахме, че имате и конкретна причина. Аз ти благодаря, но понеже еврокомисар и от 9 часа и зам генералния секретар на НАТО, просто днеска много такъв ден, пък в същото време и да свършим някаква работа и за вас. А и трябва да свиквате вече. Толкова партии на водещи, на журналисти, има в политиката. Свиквайте. Не. С кое да свикваме? Еми, може да вие да сте тук, така че. Добре, ние имаме въпроси към... С обстановката. Към вас много. Да започнем с нещо съвсем кратко. Да си изберете едно нещо. Може би това ще ви е по-лесната част, което ви смятате за гордост в тази една година. Повода за нашата среща е една година от началото на правителството Борисов 3 и едно нещо, от което ви е било срам. Най-видимия резултат и най-невидимия, така да го кажем. Какво да ви кажа? Срам ме, че не можахме да представиме конвенциите за защита на жените и децата от домашно насилие по начин, по който да убедим обществото, че не случайно огромната част от Европа приеха тази конвенция. Успяхме да направим така, че да се възползват различни и политически сили и да карат темата изобщо в посока, която не е духа на конвенцията. Подценихме, може би, ситуацията, че трябваше по-добре и по-ясно да се обяснява всичко, защото това е един страхотен бич. Добре. Насилието на жените. Разбрах, много беше коментирано, това беше кризисен период. Но пък след като се надигна такова обществено недоволство, аз никога не съм бил инат и затова я оттеглихме, за да може в по-спокойна обстановка да се спори или да се налага тази теза. Срам, че не успяхте и че оттеглихте в крайна сметка. Гордост. Едно нещо. И с 2 милиарда и 300 милиона свалихме външния дълг. Колко е сега? 25%. Трети сме в Европа по най-нисък дълг, като Люксембург са 24%. Естония с най-нисък, но ние до края на мандата ще го докараме до 20%. От брутния вътрешен продукт, така се мери. Тези, които се възползваха в началото да говорят, защото знаете, във втория мандат ние имахме да плащаме огромни пари. Платихме за двата реактора 1 милиард и 200 милиона, плюс 90 милиона лихви, които ни опростиха за радост. За американските централи 1 милиард и 300, 3 милиарда и 700 за КТБ, близо 6 милиарда и 700 милиона предишната година отидоха за плащане. И ако не бяхме събрали с близо 6 милиарда повече в държавния бюджет от приходите агенции, от работата на МВР, данъчните, НАП, с помощта на прокурорите нямаше въобще да ни излезе сметката. Разбрахме. Ще говорим за приходите из икономиката на държавата подробно, защото това е важна тема. Лесно, не е сложна тема. Понеже споменахте Истанбулската конвенция в началото, поправете ме ако греша, но в тази една година именно темата за Истанбулската конвенция и темата за ЧЕС като че ли се оказаха най-взривоопасни за властта. Подценени рискове, казват от една страна. Виждате ли паралел в това, че в двата случая рисковете бяха подценени? Или, че имаше непреодолими интереси? И в двата случая вината си е в нас. Защото, повтарям, ако имаше Истанбулската конвенция, отгоре пише с големи букви. Конвенция и тя, че е Истанбулска, просто това ме приета. За защита на жените и децата от домашно насилие. Въпрос от кое да се срамуваме за тази конвенция. Но така беше атакувана от всякъде, че ние в един момент попаднахме в много тежка ситуация. Разбрахме. За ЧЕС беше сравнението, че пак стана скандал. Издебнаха ни нарочно, за да са февруарски събитията, защото ако вече от тази позиция, която разсъждаваме спокойно, това е сделка между две частни компании към момента тогава. Издебнаха ми бяха в Брюксел, аз председател в съвета между Европейския съюз и Африка. По телефона ми казаха, аз набрах Теменушка, познаваш ли я тази жена? Познавам. И тогава си дай оставката. И толкова си. Толкова нямаме нищо общо с тази дела. Но, пак както първия път, когато ни събориха,
Беше избрано времето февруари месец, масирана атака от всякъде. Имаше много коментари, като казвахте гадове думичката, зад вас стоеше Сидеров и много хора се смеха и казваха, ама то февруарските събития ги свързваха с Сидеров. И, ами, как приехте това беше сравнение? Тогава дирижирано от БСП и ДПС. И техните контакти с управлението и с ЧЕС. Но и по Истанбулската конвенция, по ЧЕС имахте голяма съпротива от коалиционните си партньори. Дори в ГЕРБ имаше такава. Да, така. Аз затова казвам, дали това е въпрос на организация от страна на опозицията или... Вече си признах грешката. Защото ние дори в Истанбулската конвенция не я минахме на председателски съвет с коалиционните партньори. Толкова ми се струваше, че защитата от домашно насилие на жени и деца е нормално да влезе и да мине, че въобще не съм очаквал това да бъде превърнато едва ли не в защита на джендърство или каквото и да било. Чест последно какво става, за да затворим тези... Частна сделка, да, която много внимателно наблюдаваме. Не се изказваме по нея, защото това са големи компании, които имат могъщи адвокати. Държавата и след това включително могат да ни заведат искове, които да са с стотици милиони за уронване на репутация. Така че мълчаливо за публиката, но иначе много внимателно наблюдаваме всичко какво се случва там. И аз лично се надявам, че няма да се случи, но това е лично мое мнение и не го казвам по телевизията. Че няма да се случи. Добре. Голямата тема, която предизвика страшно много коментари, е дейността на новата агенция, която създадохте, овластихте. Агенция антикорупция. Най-шумната, голямата емоция до момента беше ареста на кметицата на Младост Иванчева. Имаше много коментари от една страна, дали начина на ареста е така, както вие сте се представили борбата с корупцията. Но първо кажете, до тук това, което видяхте, добре ли е? Доволен ли? Това, което видях, аз го споделих и с главния прокурор и с директора на КОНПИ. Това, което ми беше обяснено, е, че всяка една банкнота трябва да се запише и опише по номер, сериен и от двете страни, една по една, да се изземе по необходимия начин. А това за 70 хиляди банкноти или евра, или не помня какво беше. И тъй като има паднало дело такова, когато Цветанов беше министър, ако си спомняте, защото плика с пари, който си го слага във вътрешния джоб, не е отворен, не са изборени парите и затова падна цялото дело. Надявам се това да има обица за ухото на всички, че когато се провеждат подобни операции, хората не обичат да има голяма показност, точно обратното, колко са по-тихи, както ние мисля, че с прокуратурата действаме в борбата с контрабандата. Само секунда. С контрабандата по-късно. Всеки ден и не отключи. Въпросът е, че имаше реакция. Имаше реакция. Стана тази акция, показа мускули това ново звено, поиска и още правомощия. Някои се оплачиха, че това ще стане звено мастодонт, което може да бъде управлявано от властови центрове в и извън правителството. Повод за това пък ни даде да коментираме изказването на Екатерина Захарева, репликата за ареста на Иванчева, която каза, премина се границата и срещна много остра реакция. Защото аз по същата причина позвоних на главния прокурор да питам защо толкова време се бават. И ми се обясни това толкова... Не. Катерина Захарева не е позвонила, не е знала причината, така се изказвала. Въпросът е в репликата на Сотир Цацаров. Той имаше въпрос. Каза, позиция на цялото правителство ли е позицията изказана от госпожа Захарева и дали няма да има тогава разминаване между официално декларираните намерения за борба с корупцията и това, което действително иска правителството. Имаше въпрос към вас. Чухте ли го това като въпрос към вас? Чух го и понеже знам, че и прокуратурата и ние желаеме, правиме всичко възможно, той е бич не само в България, в света, защото виждате, за радост тази година, не тази миналата година, успяхме да проследим предизборната борба в Съединените щати. Нова телевизия даваше много репортажи през вашия специален пратеник и ние чухме чудовищни неща за Съединените щати. Блатото на корупцията, това беше казано многократно, стократно от сегашния президент на щатите. Така че явно това е бич, който всеки ден на всички нива трябва да се смазва. Така че нека да и дадем шанс на тази комисия, нека да приеме, че
са си, би трябвало на тяхно место да си изведат поуки, че би могло по-добра и бърза организация в това броене на пари и вземане на... Повечко да им се дадат. Да, освен това... Да задържат. Аз мисля, че проблеми с задържането нямат. А в същото време военните лица, това може би е един повод да помислят дали не може да се промени или не трябва да се промени закона за военните лица. Но това, нека си го кажат юристите, случая за мен е приключен. Толкова много свидетели излязоха да говорят по вашата телевизия. Нека да оставим сега съдите да осъдят по съвест и това, което уметнявате тона, който видяхме, че се ожесточи между госпожа Захариева и прокуратурата. Това... Не виждам смисъл в подобен тон, защото и двамата работят изключително добре в синхрон заедно с правосъдния министър по всичко, което касае мониторинговия доклад за напредък. Така че виждал съм ги многократно заедно и работят добре. Вярно е, че подложени под такъв обществен натиск за всяко нещо, всеки може да изпусне реплика или да каже нещо в тази посока. Така че... Натиски коментарите на тема корупция идват и от президента Румен Радев, който в последно време призова да светнат прожекторите, говори за липса на резултати в борбата с корупцията. Ежеседмични са престрелките между... Престрелките са от него към нас. Въпрос, има ли нещо здравословно в тази битка и кой ще бъде победител? Аз мисля, че към този момент това носи само вреда. Защо? Защото на времето дядо ми казваше, че два коня, ако теглат каруцата, винаги е по-добре, отколкото един. Но така е преценил, така са преценили неговите хора, така действат. За мен президента винаги е бил обединител на нацията. В случая не виждам нищо, което да обединява. Той говори това, съответно и ДПС и БСП, което като партии, които го избраха, което те говорят. Все пак темата корупция той е развиван често в различни свои изказвания. Това за прожекторите и за строителната площадка не е ли нещо, възложих, което... Затова възложих на министрите и всеки ден да търсят, да искат среща с него, да отидат и тъй като министрите са принципали. Те провеждат обществените поръчки и носят наказателна отговорност за това, което правят. Не случайно сега бившият шеф на АПИ е подсъдим. Така че ако има някакви данни и сигнали, да ги дава в прокуратурата и всеки си замине по реда и ще бъде осъден за това. Иначе да излезеш и да говориш така. Аз също имам много мои мисли в тази посока, но след като нямам доказателствата, които биха могли да ги... Това си е... Не бих се превърнал в него. Добре, един цитат. Българската съдебна система не е независима. Корупцията обхваща всички нива на управление. Това каса и президентската власт. Да, Държавният департамент на САЩ в годишен доклад за спазване на човешките права има и други точки. Прочетохте ли тук някакви критики или констатации, с които казвате проблем има, не се справя с корупцията? Проблем има и затова създадохме и този орган, защото досега всички се оправдаваха, че имало Компи, имало БОП, имало прокурори, имало БОРКОР, имало пет организации, има Сметна палата, какво ли не. Затова ги обединихме сега. Дай Боже да заработи добре и да... Най-важното е превенцията. В смисъл, всеки, който има такива управленски функции, държавна, местна, пък дори и фирмите, и бизнеса да имат страх, че машината ще ги застигне в един момент, че ги кара от затвора. Да не се използва за репресия, да не се сглоби на невинен човек ситуация, в която да се използва за бухалка. Истински се надявам, че това няма да стане. По нашето управление никога не е ставало. На мен са ми ги правили тези неща. Да върнали случая Костинброд? Да върнали случаите какво ни правеха тогава, че сме яли фастъци или какво ли не в правителствения отряд. И се оказва всичко не само, че е голяма глупост, но както и да е. Така че президентът, ако има данни, да отиде да каже. Пеевски отива, прокуратурата дава и казва. По тази сделка Пеевски е взел тази обществена поръчка.
Защо го споменахте? Защото той го спомена. Споменават го и в документа, свързан с изводите на Репортери без граници. В България 111-то място по свобода на словото. Това политически проблем ли е? Проблем на медиите ли си е? Проблем или... на имиджа на страната? Никакъв проблем? Вие за толкова години и вие бяхте в канал едно, BTV, където е. Имало ли един случай, в който с мене за тези 15 години да сте имали какъвто и да е проблем? Значи въпросът не е в едно интервю на живо. Момент, не интервю на живо. Или по какъвто и друг начин. Свободата на словото не засяга само единствено интервютата с министър. Проблема на свободата на словото е в собствениците на медиите. Така. Ние на тях не им се меси. Не е политически или репутационен проблем. Какво можем да направим ние? Не знам. Нима националното радио или националната телевизия работят за правителството? Или виждате по-правителствена политика? Аз не виждам. Нито едно интервю не съм дал там. Така че... Не се отнася само да вас имаше коментари за концентрацията на собственост, за разпространението, за печата. Сега има закон, има да се извади всичко, да се сложи на масата, Европейския парламент занимава с това, така че всеки собственик да бъде изваден на светло. Не е това... проблем политически или имиджов според вас? Това е ваш проблем. Добре. На журналистите. Вие проблем сте те, които излизате и казвате, Борисов и се обади и казва, аз да не говоря еди какво. И аз приключвам. Не като политик. Така че ако има такъв... Не всичко се свежда до вас. Нали? Нито до нас всичко се свежда. Добре, решавайте си го този въпрос. Държавни са националното радио и националната телевизия. И аз мисля, че никой в тях не би могъл да каже каквото и да било, че правителството му казало какъвто и да е натиск. Веднъж. Сега, когато стана въпрос обаче за репутационен проблем, какъвто този казвате не е, другият за корупцията и за правосъдието момент, е. Нека да давате пример за Държавния департамент. Ако българският парламент днеска напише доклад за Съединените щати, с това, което само цитатите от техния президент по време на предизборната кампания, то ще е чудовище. Блатото на корупцията. CNN, най-тъмната страна в света. Фейсбук, еди какво си. Обаче... Нека не бъдеме толкова, защото някой казал или нещо било излязло. Ние като се вгледаме в себе си, в нас, да, има проблем. Като извадиш вестниците сутрин и виждаш на коя група са. Едните защитават своя политика, другите своя и се атакуват едни и други. Ние как да отрегулираме този въпрос? Какво да направим ние, за да спреме Прокопиев и Пеевски да воюват. Какво да направим? Какво да направите? Аз не знам и затова нищо не правя. Сега като казахте за доклади и за това, което допринасят те за обществената атмосфера, за имиджа на страната и така. Ако се окаже, че темата за правосъдието и корупцията ни обвързва с темата за парите, които идват от Европа, какво ще правим? Аз съм един от хората, които настояваше за това. Защото в много държави в Европейски съюз това не се спазва. Ма ние можем ли да си направим хороскоп, как ще ни изглеждат нещата, чисто финансово? Разбира се, че можем да си направим хороскоп. Тото ние не само, че държиме да ставаме все по-добри като държава, а и съм убеден, че ставаме по-добри. Така че върховенството на закона, кой не иска да го има? Ми утре всеки от нас може да изпадне в ситуация да бъде съден. Дали граждански, да ето вижте, госпожа Нинова, потисната. Жената тежко е. Заради това, че един сайт тя нещо лошо или там, не знам и ситуацията, но виждам я страда, виждам, прочетох, да, вас ми гледах, че не може да спи, че е разтревожена. Съди сайт с аргументи. Така че, внимавай ти вие как се държите и аз като Антон Тодоров да не почна, да не ме потисна, да ви съда. Накрая да кажете, че сте потиснат в края. Потиснат и не мога да идя да среща с комисарката. Така че, но както, да, каза го и след един ден вече не беше депутат. Тогава да не му отделяме време, ако обичате. Нали? Но след един ден не беше депутат. Така действа ГЕРБ. Цялото ми уважение към господин Тодоров, само заради столчето, той се замина от парламента. Разбрах ви. Искам към тема, към темата, свързана с това разнопосочие, с което между другото май всички свикнаха. Сигурно и вие вече не чувствате дискомфорт. Когато видите ваш коалиционен партньор, не просто да маже ските на СКА Келер, но да отива в Крим и да казва, това не е окупирана територия, имам предвид вече господин Сидеров. Казва, аз предупредих министър-председателя, че ще отида, той казва ми да, вие следвате интересите на вашите избиратели, но
Вие казвате, ние сме ориентирани към Европейския съюз и НАТО. Дори казвате, че президентът е против. Да, прочетохте всъщност, такива Сидоров, намерения. Този, който ви крепи вашето правителство, крепи руския Крим. Ясно, не е ли странно? Президента Радев в предизборната кампания много ясно каза позицията си за Крим. Много ясно. И не бива да я забравям. Второ, Волен Сидоров, ВМРО и Националния фронт са три отделни партии, събрани в блок. За да избегнем всякакви противоречия по време на управлението, ние направихме програма. И в тази програма сме описали в какво сме заедно. Нито те ще станат ГЕРБ, аз мога да гарантирам, че докато ГЕРБ е в управлението, НАТО и Европейския съюз са неизменни не само ценности, но и сме най-лоялните членове. Това председател на парламента иска референдум за НАТО. Марешки. Пак до година има два избора, казвам го на вашите зрители и слушатели. За Европейски парламент 24 май някъде мисля, че бяха и след това са местните избори. Там всички ще отидаме като отделни партии. Волен Сидоров иска да си привлича електорат от проруски настроените хора. Валери Симеонов под темата туризъм, тютюнопушене, телковете. Има си няколко теми, които си ги... Всеки сте налог да избирате или казвате... Си... Да, и иска да си запази, иска да си запази лицето пред своите избиратели и да каже, да, нямаше друг начин да се направи правителство, затова сме тука, но ние като партия тези ценности, които имат, си ги пазим. ВМРО си имат своите позиции. Е, видяхте, в момент, в който аз в Скопие с Доналд Туск председателствах, 8 президента бяха там, Крази Каракачанов ми пусна декларация, за че е против Сърбия да влиза в Европейския съюз. Но това си е политиката на ВМРО. Толерирате тази автономност на коалиционните си партии, с цел да продължи по-дълго. Да, не беше така в предишните кабинети Борисов. Не си спомня да имало толкова солови изпълнения, толкова в лично качество изказване. Много повече са сега. Особено по международните теми имаше някаква обща посока. Министърът ми на правосъдието се изказваше като опозиционер заедно с коалиционния партньор Радан Кане. Ма сега се как да питаме всеки ден. Беше шизофренно тогава. То беше шизофренно, не че го нямаш. В управление сме, ама сме, нали, да сме и опозиция. Да, там имаше такъв елемент. Докато тези сега си имат ясна програма, години наред. И знаеме кой кой е. Но в същото време има абсолютна гаранция за НАТО и за Европейския съюз. И аз с Волен Сидоров съм се разбрал по тази тема. А с европейските ни партньори разбрали сте? Те питат ли ви какво става? Налага ли се да влизате в обяснителен режим не. Заради коалиционните не. Си партньори? Доверието в нас е толкова голямо, че дори не си е позволил, ето и с зам държавния секретар, един час говорихме вчера на Съединените щати, не вчера, онзи ден на Съединените щати, освен похвали за България, аз друго не чух. А за Желязо Андреев, той чули, извинявам се, че рязко сменям темата, ама петима българи бяха обект на огромна подкрепа в цялата страна. Да. И се надявам, че сте попитали, могат ли тая примка да я пуснат, защото губят позиции дори и симпатия сред хора, които не се интересуват от геополитика. Направихме с главния прокурор среща. Имаме прекрасен контакт с тези хора. Тече следствие и тук, и в Щатите. Всяка дума би могла да бъде проблем, казана по темата. От вас ли? От мене, разбира се. До три седмици в България ще бъде и главният прокурор на Съединените щати, и заместник държавния секретар, и шефа на вътрешната им сигурност на Homeland Security. И се надявам, не ми е работа да говоря по тази тема. Надявате се, това, което се надяват и хората. Но ще бъдат тук, на вашите места, така че... Мисля, че като бяха тези деца и родителите им, те редко симпатични. Просто те, може би, за това такава подкрепа събраха, защото се вижда, че ще изгорат за глупост. Така че мисля, че ги успокоихме. Вчера имахме така разговор с хората за контакт, които си посочихме
информиран ги надлежно. Да решиме добра развръзка. И да чакаме след 3 седмици самия факт, че Съединените щати се отказаха от иска да ги задържиме. Защото можеше като желязо да бъде задържан. И когато парламента нашия е подписал преди години този договор, прокурорът е длъжен да го изпълни. Ние сме си дали, как да кажа, няма да кажа това, както и ви спестявате някои думи. Много друго. Сме си дали в този документ. Може президент и по тази тема да си изкаже кой парламент го е приял всичко това. Не само за ГЕРБ и не само, че държавата почва и свършва с нашето управление. Да вървим към доходите. Много важна защото, тема. Пак казвам, на Конститутивния съвет, за да приключим и тази тема, аз съм я казал в стенограмата. Един ден, ако отворят, не говоря зад гърба му, това му го казах и на него в очите там. Когато той поема ангажименти за НАТО за 2% от брутния вътрешен продукт, единствено да подкрепа им от ГЕРБ. Госпожа Нинова настоя да се протоколира, че тя е против 2%. Добре. Неговата партия, която го издигнала за президент. И те ще кажат, това доказва, че БСП си е БСП, президентът, че си е президент. Да, и че. Тоест, да. Този... Но аз не чух, той да излезе и да каже, еми ако това, примерно утре, госпожа Нинова е премиер и БСП е управляваща и не изпълна това нещо, ние не изпълняваме критериите на НАТО. Справедливо е да го каже, нали? А не само за ГЕРБ. Защото той би трябвало да ни обединява, ако сме сгрешили. Нека да... Каже, чувам да камбаните, че вие тук чувахте ли Нинова с микрофона, като имаше протести. На 1 май казаха предсрочни избори, оставка, Борисов в затвора и така нататък. От това, което видях сутринта, сега е потисната, не може да спи. Тежко е. На това го Да искаш 2 месеца преди края на председателството, когато предстоят 2 срещи, които в България сигурно след доста години ще се проведат. 28-те лидери, защото вчера и Тереза Мей ще бъде 2 дена в София и тя, с целия съвет, с лидерите на Западните Балкани, от 3 до 8 юли, веднага след края на председателството, е формата 17 плюс 1, защото и Ципрас ми каза, че се включи в формата. Момент, нека да кажа, идва 4 дни, че стои китайския премиер тук. Юли месец. С 17-те премиери и президенти на... Зипин, този вечния. Така че, точно сега да искаш оставка, когато абсолютно не си готов, социологическите агенции много ясно дават, това не виждам защо си правиш това на държава. До година имаме избори за евродепутата. Ще си премериме силите. На всеки 6 месеца, който е загубил изборите, да искаме пак избори. И аз го правих 2 пъти. 2 пъти им давах ето така, заповядайте, управлявайте. Не са искрени, казвате в намеренията си. И видяхме на президента служебното правителство. Видяхме им кадрите, видяхме им възможностите. 150 милиона по-малко в хазната за 3 месеца. Събрани приходи от приходните агенции. 150 милиона. В кой период? В тези 3 месеца служебно правителство. Единственото, което решиха, беше за самолетите. И тук пак в името на справедливостта, когато президента говори като човек, който е все едно дошъл от някъде. Той години наред е бил висш офицер, генерал, командир на военно-въздушните сили. Това не е някакъв обикновен човек от улицата. И какво се е случило в военно-въздушните сили и в армията през тези години? Ама той искаше пари, даже се подаваше оставката тук, вие го помолихте. Когато да тръгна да играе за президентските избори. Нали в този кабинет се разви случката? Имаше смисъл, когато си оттегли оставката. Нали, в този кабинет си оттегли оставката, така че прекрасно знае какво мисли да правят. Тогава говореше, че е приземена авиацията. А утре ще прави парад. Коя авиация е приземена? Истина ли е било тогава това, което говори? С кои самолети ще летат на... Питам. Като е приземена авиацията. Момент. Защо купиха 3 спартана транспортни? И то с договори, които ги струшиха. Сега от 2 правиме 1. И единия, за да мога да лети на парада. Договори за поддръжка няма.
Той искаше много фирмите. Шведски. Добре, ще стигнем до шведските. Го искаше, това и го чухме. Така, а защо тогава, слушайте, не купиха преди нашето управление, защото ние само ги платихме. Три спартана транспорта. Няма изтребител от тях. Няма пушка на него, няма картечица, нищо. Обаче са най-скъпите самолети. Най-новото поколение. Ние казваме, авиацията няма самолети. Как като има три спартана? Купили са 12 кугъра транспортни хеликоптери. Няма един с пушка, няма един с пистолет вътре. Нямаше и оборудване. Ако си спомняте, когато дойдоха пилотите в предишния мандат и оборудвахме самолетите с носилки, карабини, въжета и това нямаше на тях. От тях лет момент... Показвате се всичко това. Четири летат момент. От 12. Другите стоят на земята неизползваеми за нищо. Най-скъпите, най-модерни хеликоптери в света. Пак за военновъздушните сили. И накрая за капак, пак транспортни. Три пантери, които френската армия няма пари да си ги позволи. Три пантери. Транспортни, без едно огнестрелно оръжие по тях. Какво обяснението ви? За това или какво казвате с, с този преглед? Аз го казах и на Конституционния съвет. Излез и кажи. Това правителство се бави, даде само 105 милиона повече за заплати на военните, ремонтира самолетите, но се бави с трите вида техника. Кораби, сухопътни машини и самолети. Тогава, но предишните правителства са правили глупости. Ма не беше ли тогава концепцията да се подсилва гражданската роля на армията, че едва ли не нас НАТО ни опази от всякъде, ние няма с кого да воюваме? Имаше такова говорене години наред. Ние си мислихме, че ако стане нещо, ще дойде да ни спасат от НАТО. Няма да взимаме оръжие. На 1 януари в 12 часа през нощта така бяха подписани договорите, че 300 милиона ни ги смукнаха веднага за кугъри. Чакаха да стане 20 часа и 4 часа да ни изтеглят без никакво решение. В договора пише, от държавния бюджет автоматично се изтеглят парите. За да не дойде друго правителство да каже, не, не, не ни трябва толкова 12 транспортни хеликоптери, още 3 15 транспорта. Господин Борисов, на тема пари започнахме, обаче аз искам тема пари на армията за гражданите. Когато се изказваш, бъди справедлив. Тогава и критиката ще я приема, но не може все едно. Откак съм аз, има само проблеми. Ми преди нито се строеше, нито се правеше, нито имаше метро, нито имаше каквото и да било. А имаше филми, баш майсторът, поне го гледах по канала, едно страхотен филм. Българския строител. Колко народ в момента е подсъдим за това нещо? Помолих министрите най-добронамерено. Идете, кажете, ако имат някакви данни да се поправим. Аз искам, не считам, че съм идеален, не считам, че всичко правиме така, както искаме. Но като ни се каже, се поправяме. Да намалим малко емоцията. Румен Радев виждам, че е вдига. Явно той стана основната опозиция в страната. Не, вие ме питате. Добре. И сега аз не мога да, когато той ме обвинява ежедневно, където отиде, дали е на лекции или еди, какво си, ние да мълчиме, да, защото добре, е президента. Ми той се държи като президент само на една партия, на две, на БСП и ДПС. За тях нищо не се казва. Искам за доходите да поговорим. Аз видях, че още в първия въпрос вие си казахте като гордостта намаляването на дълга. Вижда се, че финансово резултатите, които имате, ви дават повод да се похвалите. Обаче... Не, не искам да се хваля. Просто искам да кажа на хората, че искам не с 11%, а с 111% да дигнем доходите. Но факт е, и синдикатите, и всички го признават, че много бързо в момента се дигат доходите. Брутният вътрешен продукт е близо 4%. Рекордно за всички времена ниска безработица. Ми само след... Дори в предишните ми кабинети имахме 12-13% безработица. Сега имаме 150 хиляди, всъщност тези, които не искат да работят. Реално ли е измерено това или някакви хора не ги лови статистиката, като, ми, като са трайно безработни много дълго? Наистина ли 5 и 2 видях, без да се записва в бюрото по труда, искаш да кажеш. Да, в един момент излиза тук. Сметнато ли е реално това? Цитирам Евростат, защото каквото и да цитираме друго, българите не обичаме много да вярваме на статистика. Но това го дава Европа, това цитирам. Еврото, да минем на еврото. Чухме много пъти чакалния, кога ще се присъединим. Хората имат много прост практичен въпрос. Като отида в магазина, след като въведат еврото, да не ми закръглят нагоре всички цени, ще стане ли по-скъп живот? Аз се надявам да не стане. Истински се надявам, защото и сега курса на еврото е
курса на лева заради валутния борд обвързан с евро. Затова се надявам да не стане. Разбира се, винаги търговците могат да имат спекула, като с черешите. 120 и колко евро? 170, да. Евро, колко сега вече ги свалиха на... Но първите дни, когато ако детето мине и дай ми и поиска череша, човека да се бърка и да даде. След няколко дена черешите вече ще са на съвсем други цени и ягодите. Но... Какво да ги правиш? Търговци. Даже нали, на времето заказали да изгониме търговците от храма. Така че полагаме много усилия, защото това ще намали лихвите по кредити и най-вече дава една стабилност. Защо са много внимателни колегите в Европа? Защото вече има доста негативен опит с държави, които не спазват финансовата дисциплина, така както България. И след това всички почват да носят заради тях да плащат, парични плащания, което надали им е приятно. Ще стане ли по-привлекателна България, ако се намира в еврозоната за инвеститорите или обратно, има много инвеститори от Западна Европа, които предпочитат по-неразработени територии, по-нерегулирани финансово? Не, тук при нас е регулиран. Ние имаме валутен борд. Фиксиран курс на лева към еврото. Така че нищо не се променя в тази посока. Освен това България има една от малкото държави, които не си продавахме златото, не си давахме златото. В първия ми кабинет. И в момента, като се дигна курса, ние имаме огромен златен резерв, който дава тая стабилност, която се отчита в Европейската централна банка. Препускам към следващата тема, времето много бързо тече. Стана дума за черешите и аз сетих, че имахте тема за двойния стандарт на храните тази седмица. Казано беше и това беше запомнено, кой реши, че българското бебе харесва палмово масло и така нататък. Обаче, разсъждавахме тези дни за нещо друго, извън двойния стандарт, за качеството на храните. Всички казват, че има, да речем, точно палмово масло, трансмазнини, които са позволени. Не трябва ли да се забрани влагането и да се приключи с въпроса чуждо, вносно? Въпросът е, искаме ли, това, както казвате вие, по-малко болни хора или не? Това, което Порожанов прави в момента, а между другото само да вметна, че днеска 440 милиона са по сметките на 57 хиляди земеделски производители, да могат да работят, близо половин милиард. Е, ако една мандра е за истинско, да го наречем, сирене, кашкавал или такива производни, там да не може да се прави друго. Трябва да има неистинско изобщо. Моля? Ще трябва да има неистинско, имитиращо, палмово и така. Аз съм отраснал с маргарин. Маслото по време на социализма беше скъпо, защото сега много лесно говоря. Тоест заради цената. Но сме се редили родителите да купиме хумана по 2-3 дена на опашки за децата, когато управляваше БСП на времето. И това много бързо го забравих, как сме го правили. Така че за мен е важно да го пише на етикета. Вашите колеги BTV, това е много хубаво предаване, чети етикета, защото ние не сме свикнали да четем етикета. Ясно не се зачитах в етикета. Прочети си етикета, да е ясно на щанда, това е такава, това е едикак. Всеки да си избира сами да си претеря. Стандарта да е, може ако Кока-Колата е малко по-скъпа, но е такава каквато трябва, да има една цена. Едното шише толкова, другото толкова. Ако искаш си купиш две бутилки, купи си две, знаеки, че вътре е с подсладител. Ако искаш една, си купиш една, но да знаеш каквото е. Просто клиента да бъде и потребителът да бъде, като застане на щанда, наясно какво купува. За Западните Балкани искам да ви питам, като взимам повод от термина двоен стандарт. Пътя показахте вчера, до 10 дни, проектират го в момента. Които протестират? Вчера, където ги видях, до 10 дни ще се... Боянци ли? Забравих селото. Мисля, че там беше някъде. Веднага говорих с строителния министър вчера. А, извинявам се, към Никопол пътя, мисля, че беше. Точно така, към Никопол беше. Към Никопол, 16 км от час. И до 10 дни трябва да почне. Е, те са чули току-що. Споменахте две много важни за вас срещи. Ще ви върнем към... Да, Западните Балкани. Те не са важни за мен, важни са за държава. Така, искам да питам за двойния стандарт, като казахме при храните. Има ли двоен стандарт при европейските ни партньори, които на думи казват, много искаме Западните Балкани да се присъединят, да, и на нас ни е приоритет, това хубаво, че сте медиатор, хубаво, че сте домакин, а на практика... Те не го казват дори.
Някой не го и казват. Защо... Преди нашето председателство тази тема, като се кажеше, всеки кажеше, не ни трябва. Е, обречена ли на успех тогава не. Тази мисия, като си даваме сметка за не, аз тръгнах на... обратно на въпроса, който Виктор ми зададе. Ако не стане това, какво се случва с Западните Балкани, съответно с Европа? Добре. Какво, ако тия 6 държави не влязат в Европа? Така ли, 6? Войната в Босна и Херцеговина, войната Косово-Сърбия, война Косово, война Сърбия-Харватия. Накрая не се знаеше в Мостар сърби, босненци, харвати, кой кого бие. Около 60 милиарда евро за Европейския съюз. Плюс бази на НАТО. И в момента имаме офицери и в Сараево, и войници, и в, на много други места. Това остава не заден двор. Остава точно, както е казан, барутен погреб. И като седнах един по един, ако си спомняте, една вечера в един замък в Брюксел, даде Мишел, белгийския премиер, работна вечера, но там бяха Меркел, Макрон, той, 6-7 от холандския премиер, която ме слушаха много внимателно точно по тази тема. Европейските коридори, номер 4, Солун, София, Видин, Будапеща. Номер 8, Истанбул, София, Белград, Загреб, Любляна, Виена или съответно в дясно на Белград, Будапеща, Братислава. И коридор номер 10, а коридор номер 8, Истанбул, София или Бургас, Черно море, където искате, Скопие, Тирана, съответно Роро терминалите за Италия. Това корено ще промени Балканите. Това за бизнеса, за инвеститорите, за туризма, за, ако щете, за опознаването на Балканите. И виждате, че има голям ентусиазъм това да се случи. С държавния секретар разговарях по тази тема на щатите, с президента Путин разговарях на тази тема, с президента Ердоган разговарях на тази тема. А най-напред разговарях с моите европейски партньори. И накрая всички казаха, да, прав си. Слага я темата на масата. Трудно е, защото много държавите не са подготвени, не стават, не покриват нашите критерии. Но трябва да направим всичко да ги приобщиме. Влиянието на щатите, Турция и Русия на Балканите е голямо и ние трябва да намерим с тях и необходимата доза партньорство, за да успокоим Балканите и аз съм убеден, че тогава те ще бъдат едно от най-хубавите места. А защо касае пряко в България? И пряко касае първо за мигрантите. Защото, понеже го реших въпроса с мигрантите, сега се едно не съществува. Ма я си... В Гърция влизат от 300 до 500 души на ден. Това, ако влизаха в България да се разхождат тук, видяхте какъв ужас беше. Видяхте харма ли? Сега имаме нула мигранти. И всеки ден колегите разбиват трафикански мрежи и ги дават за пример. Между другото, вчера в Европейския парламент даваха България и за пример за усвояване на еврофондовете. А магистрала Тракия даваха за пример колко важен проект е. Какво ще стане на 17? Така че, последен въпрос. Самия факт, че сме убедили колегите и че след това и австрийското председателство си го поставя като основен приоритет, ме прави умерен оптимист, че за Балканите може да има и различна съдба от масовите гробове. Защото завчера, докато бяхме в Скопие с Хашим Тачи, президента Вучич и останалите президенти, в Косово имаше панахида за каква беше бройката, но стотици хора, които просто още ги няма, не са намерени. Не им се знае къде е гроба. Толкова са пресни раните. Виждате, с едно действие е готово веднага да се запали барута и да гръмне пак война. Ще седнат всички тези държава, хора на една маса. Кой инвеститор на 17? Ще дойде в район, в който се воюва? Затова искам, добре. Затова ни е важно. А срещата с Китай, това е най-могъщата икономика в момента. И все по-могъща ще става. И факт е, че България беше предпочетена. Ние поред бяхме след Прага тази година, после Загреб и тогава идваше България наред.
настояха китайците да го направим в България, за да ползваме инерцията от председателството, да минеме на 17+1 и да могат колегите всеки да се възползва от да си представи проекти, които по европейски програми или няма европейско финансиране или не могат да намират своя финансиране, им ги слагаме тук 4 дена китайския премиер да може със всеки един да работи по-отделно. Е, добре. Това не е ли добре за нас? На финала, господин Борисов, кратка реплика за нещо, което видяхме, че в друго интервю сте казали: Живков и Сакскобургготски, два университета за мен. Да. Довършете тая мисъл и страхувате ли се от оценката на историята или сте спокоен, че това, че имате три мандата, е вече нещо, което ви удовлетворява? Не, в смисъл, казах така. Докато охранявах Тодор Живков, имах възможност да слушам от него как е действал Политбюро, как се действали, какви проблеми, как се е оправил. С часове ми я разказвам. Неща, които... Аз съм такъв дисциплиниран човек и когато една работа съм вършил, никога не съм споделял. Това ще е такива сравнения. От кое да се плаща? С Живков, с продължителност на престоя в управлението. Щях да се плаша, ако по някакъв начин насилствено съм държал властта. А аз станах за подигравка с оставките. Имам и казвам, ето ви, господин президент, ето ви, Корнелия, заповядайте, управлявайте. Проведат избори, не мога ни бият. Какво да направя аз? И съответно пък от царя съм чул същите истории, исторически като факти, които и от Тодор Живков съм чувал. И са много интересни за Шахин Шаха, Реза Пахлави, да речем. За Иран, за сделките. Понеже и двамата са се познавали много добре. И затова аз считам, че са ми били много от полза. Защото това са хора, това, които... При всички как се върви към властта. Да, и за да предпазя моите приятели в дясно да не кажат някаква глупост, царя казваше, ти си имал шанс да контактуваш с него, когато се очовечил. Накрая. Да, смисъл, нали, накрая. Когато всички от БСП избягаха от него и нямаше кой го тия го закара до следствието. Добре. Тогава се явих аз. Много ви благодарим за това интервю. Бойко Борисов в Здравей България от кабинета си в Министерския съвет. От нашия кабинет. От вашия кабинет. Да, че на къде е. Това беше. Мерси. Интервюто с Бойко Борисов приключи.